През август лятото е в разгара си и край морето е най-оживено. Мнозина са тези, за които най-добрата компания, докато се пекат на слънце, е интересното четиво. Те са и най-ревностните посетители на станалото вече традиционно книжно изложение с книга на плажа в експозиционен център Флора в Бургас, само на метри от морския бряг. От изложение вече е с една богата съпътстваща програма и всеки може да намери нещо за себе си. Всяка сутрин започват с представяне на книги за деца, което няма по-хубаво от това да привлечем малките към четенето. Започваме с сборника на Невяна Дешлиева, който ще бъде представен по различен начин с пантомима. Някои от авторите ще представят своите книги с музика, ще има музика и поезия. Нещо ново и различно има, включваме един документален филм за Румъния, който е спечелил награда за опазване на природата. Това е една тема, която ни вълнува, независимо от какъв е род е фестивала. И ще бъде наистина интересно да се запознаем с нещо повече за нашата съседка. При чатрите на издателствата се спират различни хора. Някои от тях са курортисти, други са бургазлии. Едни взимат книга за плажа, други за домашната си библиотека. Като идвате на море, взимате ли си книжка? Тази инициатива харесва? Тя жената взима книжките, пак аз ги прочитам. Каква книжка си избрахте? Еми сега взехме детска за нашата внучка. Да. Ети имам мъдри приказки. Приказки. Да. А за вас нещо избрахте ли си? Аз имам едно списание в чантата. Ходя на плаж, плувам. А какво, на плаж обичате ли да четете книги? Не. Не. А тук сте за да си купите книжка за вкъщи? За вкъщи, да. Да прави удоволствие, като чета книга. Издателите също са категорични, че българите продължават да обичат книгите. По-големите и най-търсени ни автори е Брандън Сандърсън. Имаме повечето негови книги. Това е най-известната му поредица. Също така Скълдъгър и Плезънт е една друга поредица за деца, която също е фентези, но като цяло всичките ни заглавия са на утвърдили се автори и всичко се търси еднакво много. И със сигурност хората четат, според мен.